главата, микрофона е в ръката. Колкото имам да кажа, ще го кажа, мадафака. До сърцето грее хип-хопърско пламъче. Всяко тъпо келеме за мен е просто малко залъче. Окови на краката никой не може да ми сложи. Да стане нещо лошо може и да се наложи. Сложи съм като пъзел 100 000 парчета, като рап самурай. Микрофона ми е меча, това е трудния път, но аз сам си го избрах, защото видях как пропаднах и как успях. Бях последен, а сега вървя към върха. Това е моят шанс и ние няма да се спра. Много неща слушах и видях мечтата си роди. Да стана един от всички БГ рап изроди. Да се кича на сцената и да хвана микрофона, да разбия тона и да има публика на фона. Винаги е малко, а педалите са много. Усещаш ли, че си в центъра на това пого? Отдавам респект на всички български рапъри, а за лошите хейтери ние сме просто трапери. Като кутарак ясно виждам в тъмното, а ти като разбит кораб си ударил дъното. Музика в сърцето, с нея лете в небето. Обичам да съм с нея, когато съм сам на полето. Общо взето вече казах каквото ми трябва. Чуй тази песен, хей, не те ли зарибява? Отклонявам се от темата ли? Извинявай, заеби омразата и с любов продължавай. На пари не се надявай, те са просто хартии. С тях нямаш радост, а само сълзи. Тази песен не я правя за оценка, правя за себе си, отивам да си легна.